Нищо не яде на вечеря. Ако не си силна, как ще тичаш при Мурат? Ако бях силна, синът ми щеше ли да е в болница? Не искам, сита съм. Да можеш аз да не тичам, а той да стане и да дотича. Съжалявам, мамо. Наистина. Не трябваше да ти казвам изведнъж по телефона. Познаваш ме, аз съм импулсивен човек. Като чух, изпаднах в паника. А много ме се боля. Като малък, когато се наранеше и исках да ти помогна, стискаше ръката ми, сякаш ще я откъснеш. Тогава не ми причиняваше болка. Да можех да ви опазя, да ви прегърна и така да ми причините болка. Твоето присъствие ни стига. Достатъчна ни е твоята сянка. Не обръщай внимание на нещата, казани от нерви, чули? Не се хващам за думите ви. Аз чета по очите ви. Мога да разчета всеки по-отделно. Вие сте различни, но моята обич не е различна. Например, ти ме обичаш най-много и най-лудо. Много викаш, много се сърдиш. Ти бягаш най-бързо. Кожарят не жалял кожата, която обича, но вече ме пожали. Съжалявам. Няма да повдигам повече въпроса, защото не знам как да се обоснова. Да се споразумеем. Ако пак се държа импулсивно, ще натискам повече спирачки. Но и ти не изгаряй и органа заради една бълха. Ще останем в този дом. Всички в този дом, заедно. Където ни е мястото. Нали? Не я карай да чака. Не и преди да хапнеш нещо. Не мога да преглътна. Не може. Не настоявай. Добре. Но да ти кажа, ако и сутринта не хапнеш нищо, примирието ще е кратко. Да знаеш. Нали, мамо? Какво става? Нищо, не знам, май пак получих болки. Ела тук. Не, спри! Добре, няма нищо, скъпи, добре съм. Отвори вратата. Скъпи, казах ти, че сме добре. За сега се чувстваме добре, не е нужно да оставаш без кръст. На бащите не им става нищо. Защото майките са от памук, така ли? Мамо. Ей, чакай, обувките. Няма да споря за нещо, за което ти упорстваш. Липсва ми твоята радост. Какво говорихме? Тази стая е наша. Няма да вкарваме в нея никаква грижа или проблем отвън. Извинявай. Защо? Ами вместо аз да те подкрепям, ти се стараеш. На фона на преживяванията на Мурат, моето е нищо.
Но знам ли, всичко се струпа наведнъж. Сякаш балонът ми избяга. Балон ли? В мен има дете, което държи червен балон. Като се загубя, винаги ми дава балон, за да открия пътя. Но сега сякаш и неговите балони ги няма. Така се чувствам. Ако твоето дете няма балони, моето има. Ела. Ела тук, миличка. Добро утро на жената, която озарява деня ми. Ще погледнеш ли в огледалото с моите очи? Какво ще видиш? Виждаш ли и ти това, за което благодаря всяка сутрин? Моля те, благодари и за мен. Ако си се усмихнала на любимия, чакам те на балкона. Щом ще сме заедно, ще преодолеем всичко. Само ти не губи повече балоните си. Какъв човек си ти? Какъв човек си? Много влюбен. При толкова грижи, с това ли се занимава заради мен? Ти си най-голямата ми грижа. Другите проблеми ги решавам. Много съм влюбена във вас, Фарук Боран. Ти нямаш друг шанс. Колкото сте красив, толкова сте и самоуверен. На вашите услуги, госпожо. Скъпи, много са сладки. Страшно сладки. А, това киф ли е? Да вървя преди да е пуснал корени. Хайде върви, аз ще се играя с тях. Влюбен мъж, бога ми, гордея се. Как си, братле? Да ти кажа нещо. Ако имам сериозна приятелка, за нищо на света няма да я докарам тук да те предупредя, за да не се сърдиш. Но защо? Вдигнал си летвата до ниво Нирвана, Фарук Боран. Ти враг на мъжете ли си? Какво си? Да дойдат до тук и после да слушам женско мърморене до Истанбул ли? Имаме по-големи проблеми. Знам, братле.
Реших да се пошегувам, за да те разсея поне малко. Иначе и на мен не ми излиза от ума, Мурат. Фикрет работи заедно с Адем. Моля? Да. Разбери каква е работата, чули? За какво става дума, от кога, колко дълбоко е затънал, докъде ни е вкарал в мръсотията. Докладвай ми всичко. Бре, братле, какво е това? Ти откъде разбра? От Ипек. Тя ми каза. Вярва ми, защото тя го каза. И тя не знае за какво става дума. Охо. Братле, вие не сте ли били Фикрет като малък, за да поумне? Глупак такъв. Лело, Какво е това, скъпа? лудостите на мъжа ми. Така, между другото, вметнах. Чувствам се, сякаш балоните ми са отлетели. Той отишъл и купил балони за нашето бебе. Бебето е докарало балони на мама. А на теб защо са ти излетели балоните, скъпа? И вчера беше омърлушена. Не искам да говоря. Искам само да избягам с балоните. Добре. Я завържи за някой балони мен. Чакай да видя. Този розовият е хубав. Този е най-големият. Ще ме издърпа. Деда имаше Фарук някой Войчо Ерген. Охо, Боже, какво дрънкам. Това са глупости. Да не дава Бог есма императорката да ми стане зълва. Чичо, ох, Лело, Боже. Да, моля? Да? Да, добре. Добре, благодаря. Веднага идвам. От болницата имам час в 10. добре, чакай. И аз ще дойда. Не. Искам веднага да тръгна. Не мога да те чакам. Не се сърди. Нека първо двамата с Фарук да чуем. Добре. Виж, балоните ти донесоха късмет. И аз така си помислих. Хайде, моли се. Ще се моля, мила. Добре. Какво да правя с тях сега? Хайде, вземете ме и ме отнесете някъде. Какво да ви правя сега? Боже, чуй молитвата ми. Дано се върнат с добри новини. Моля те, моля те. Назив, ще подготвиш ли колата? Скъпа, Скъпи, обадиха се от болницата. Прегледът е в 10. Да отидем ли по-рано? Ще звъннем на Бегюм да ни вземе. Здравейте. скъпа, ако беше спешно, щяха да ни повикат. Да не се обаждаме. Добре, да отидем и ще чакаме. Братле, аз се разбрах задачата. Вие вървете. Дано се върнете с добри новини. Благодаря. Дай Боже. Дъщеря ми се шегува с родителите си. Явно ще е палава. Ще ви прати по имейл списък с нещата необходими за вкъщи и откъде да ги купите. Няма нужда да оставате в болницата. До свалянето на гипса ще започнем веднага с психотерапията. Приблизително колко ще трае? Имате ли прогноза? Вероятно лекарят ви е казал.
В подобни случаи е много трудно да се казват срокове. Всички повтарят едно и също. Братле, лекарят ще идва всеки ден. Срокът ще създаде очакване и стрес. Няма нужда. Ще кажа 2 седмици, но ако продължи повече, ние ще се паникьосаме. Да направим каквото можем, всичко останало ще се случи. Щом ние сме насреща, няма да останеш дълго в леглото. Как така? Света ще преобърна, но пак ще те вдигна на крака. Бързо оздравяване, желая приятен ден. Хубав ден. Мурат, ще продължаваш ли да бъдеш капризно дете? Вземи кормилото на живота в ръцете си. Права е. Права е. Моля. Аз паднах, аз ще се изправя. 100 пъти да падна, 100 пъти ще се изправя. Леле, точно така, лъвчето ми. Няма къде да те пляскаме. Тук остана малко място, ще те плясна тук. Не дей! Браво! Бъди все така решителен, чули? Дойде му ума в главата. Разбира се, преживя травма в главата за това. Братле, с теб ще напишем с главни букви триумфална история на успеха. Виждам го в очите ти за първи път. Братле, който го е казал, е бил прав. Изборът е твой. Песента The Eye of the Tiger звучи в ушите ми, няма болка, роки, бум-бум-бум. Ще размахваш под носа на сина ми това, което загубили? Извинете, но той се спаси, защото по време на катастрофата бях до него. Днеска път ти му вкара в главата идеята за състезанието и смееш да му носиш тези глупости. Госпожо, какво правите? Нося ги, за да си спомни философията, в която вярва, но е трудно да обясниш на човек, не разбиращ от мотори. Нищо не ми обяснявай, не дей. Да караме по-накратко. Яхвай мотора и изчезвай от тук. Защо сте ме нарочили? Няма да ти обяснявам. Ясно? Отвори уши и ме чуй добре. Повече не искам да те виждам тук. Ако те видя, бурса ще ти стане тясна. Има ли още такива неща? Това да не е феодализъм. Да, феодализъм е. Щом става въпрос за детето ми, е феодализъм. Не тествай търпението ми. Добре, спокойно, не се стягайте. И без това тръгвам на обиколка с мотора. По-добре пазете сина си от вас. Руса скрипя. Адриан дойде. Братле, да излезем. Хайде, бързо, ела. Хайде, ела. Поверявам ти, брат ми. Как си? Добре. А ти? Виж, донесох ти и това. Вътре има хубава статия, отбелязана е. Прочети я, ще ти се отрази добре. Май ще те изписват? Да. Финалите приключиха. Предстои обиколка на Южна Африка, знаеш. Какво да прави? Да се включи ли? Не го казах заради това. Знаеш, аз се регистрирах доста по-рано. И при това положение се чудех какво да правя. Да остана ли, да замина ли. Ако мога да направя нещо за теб, нямаше да те питам. Но ако кажеш, ще остана. Не. Какъв смисъл има? Не пропускай живота заради мен. Мурат, защо го казваш? Казах истината. Виждаш как се държи майка ти. У вас ли ще дойда да те посетя? А и таксата беше висока. Зейнеп.
Казах да вървиш. Само 2 седмици. Докато се усетиш, ще минат. При всеки удобен случай ще ти звъня, ще ти пращам снимки, все едно ще си с мен. Не искам. Добре, ти си знаеш, Мурат. Какво да кажа? Довиждане. Всичко добро. Следващата пациентка е Сюрея Боран. Добре. Резултатите излязоха ли? Да, в системата са. Ще почукам. Влезте. Бегюм, Добре дошли. Добре заварил. новините добри ли са? Седнете. Ще пиете ли нещо? Бегюм, кажи резултатите. Малко се напрягам, като се бавим. Добре. Трябва да поговорим. Резултатът ви потвърди кръвното изследване. Хромозомна тризомия 18. Тоест, Бегюм, кажи ни по-просто, моля те. Това е заболяване, наречено синдром на Едуард. Нормално е във всяка клетка да има по 2 хромозоми. В това заболяване 18-та хромозома е стрикопия. Бегюм, не разбирам. Не разбирам какво ми казваш. Кажи ни го по-ясно, така че да го разберем. Тревожиш ме. Кажи нещо, моля те. 80% от носителите са момичета. Честотата е 1 на 8000. Вижте, и по-рано го казах. Във всеки тест има вероятност от грешка. Това показва само вероятностите. Но според резултата, тази вероятност е висока. каква вероятност? Наистина ми е трудно да го кажа. Но има голяма вероятност да загубиш бебето Суря. Ако се роди, ще се наложи да се борите с умствена изостаналост или с някаква недостатъчност, сърдечна или бъбречна. При такива раждания е много вероятно детето да почине рано. В тази ситуация, за съжаление, като ваш лекар ще ви предложа да направиш аборт.
Сюрея, да се приберем и да поговорим там. А за какво ще говорим? Сюрея, ще прескочим законния срок. Не знам колко е редно да поемаш такъв риск и за двете ви. Това, което наричаш риск, е моето дете. Да го върна като развалена стока ли? Знам, много е трудно, но... Какво но? Какво но? Няма никакво но. Как може да ми кажеш това като майка? Сюрея, длъжна съм да ти го кажа като твой лекар. Аз да не избирам стока от витрина? Как изглежда оттам? Няма да заглуша сърцето му заради вероятност. Дори да трябва да го нося на гръб и да живее само един ден, то ще живее. Изобщо не подлежи на обсъждане. Ще ви оставя сами. Знам, че е решение, което трябва да се вземе от двама души. Но ако не искаш, мога да го отгледам сама. Стига глупости, Сюрея, това дете е и мое. Чуваш ли колко е нетърпеливо да живее? Не мога да заглуша това сърце. Ако го направя, няма да мога да живея. Момиче... Изпратих ти цялата информация за Адем, ще я видиш. Добре. Но виж, не дай да го караш само на хартия, прати хора да следят и Адем. Хората му и Фикрет също. Ясно. Внимавай, следи ги плътно. Трябва да се наемат квалифицирани хора. Добре, ще ти пратя аванс спокойно. Фокусирай се върху това. Колкото по-бързо получа досието, сметката ти ще набъбне скоро. Чули? Добре, не се тревожи. Ех, Фикрет, животът ми минава в разчистване след някого. Дано този път не си затънал яко. Виж колко са красиви. Как са се вкопчили в живота, виждаш ли? Ако някой ги беше изкоренил, колко празно щеше да е тук. Колко голо. Нали? Фарук, този живот не ни беше поверен на празно. Според мен не ни избра случайно. Избра ни, защото знае, че ще е обичано безусловно. Ще го обичаме, безусловно. Сюрея, това е много важно решение. Мисля не толкова за нас, колкото за трудностите, които ще преживее. А ако няма такава вероятност, какво тогава? Винаги съм бил до теб. Както и да се роди детето, ще бъда негов баща и ще съм до теб. Добре, а ти готова ли си? Мисля за това от деня, в който направихме кръвния тест. Не мога да спя нощем. В главата ми се върти само един въпрос. Едно и също.
Добре, давам си сметка, така е разумно. Логично е да направя аборт, но не мога да съм логична. Не знам как да ти обясня, но сякаш си говори с мен. Сякаш казва, не се отказвай от мен. Казва ми, аз съм тук, добре съм. Не мога да живея с вероятности. Излязоха сутринта, стана толкова часа, къде се губят? Поне им служете супа. Балоните са отлетели. Какво става? Какви балони? Фарук беше купил балони на Сюрия, бях ги завързала на балкона. О, Боже! Сюрия ги мислеше за късметлийски. Може да са отишли на вечеря? Не, скъпи, каква вечеря, без да се обадят в такъв момент? Балоните са излетели. Това не е добър знак. Госпожо Сенем, за това са летящи балони. Да не се вкопчваме в това. Балони та балони. Кажете нещо хубаво. Боже. Ето ги. Къде се губите? Братле, добре, че дойдохте. Мама нямаше да ни даде да вечеряме. Любов, моя жена да се притесни? Трябва да ви кажем нещо. Миналата седмица кръвните тестове на Сюрея показаха отклонения. После минахме през по-сериозен преглед. Какви отклонения? Защо не казахте? Искахме да сме сигурни. Не искахме да казваме преди да се изяснят нещата. Изчаквахме резултата, за да не се притесняваме от хипотези. Днес най-после резултатът излезе. Има голяма вероятност детето ни да е с заболяване. Какво заболяване? Още не могат да кажат. Органна недостатъчност, умствена изостаналост. Тоест, неща, за които ще се молим да не се случат. Ще се молим, разбира се. Ще правите ли аборт? Не. Разбира се, че не. Да ви е сладко. Момче, чакай, спри се. Боже, да не си дете. Да дойдат момичетата, заедно ще прекратим поста. Батко Мустафа, ти знаеш ли какво е да чака цял ден по слънцето, а? Кълна се, много съм гладен. Кълна се! Да, разбира се. Ти си тук под слънцето. А аз къде? Къде съм бил? На прохлада, в швейцарските Алпи. Така си лежах, така ли? Не се смей с тия мустаци. Ти откъде знаеш за швейцарските Алпи? Значи не ми отива да знам, а? Синко, какво ми говориш? Како Доргил, кажи нещо. Мине се, не мине, заяжда се с мен. Кажи му да не се заяжда с мен. Назив. Хайде, елат. Дано е за добро. Гюлистан, Асие? Какво става? Госпожа Сюрея, нали беше направила тест? Пази Боже,
Детето можело да се роди болно. Какво? Какво говорите? За брат ти ли мислиш? За брат ми, от друга страна за Мурат. Какво друго има за мислене? Наистина най-важното нещо е здравето. Да не дава Бог. Дано няма нищо. Дай Боже. Толкова надежди, очаквания, желания. Изведнъж изчезват. Много жалко, Фикрет. Знаеш ли, не съм виждал брат ми досега толкова тъжен. Наистина. Майка ти беше съкрушена. Очаква наследника. Жалко. Така е, в един момент реших, че трябва да викаме бърза помощ. Все пак успя да се държи. И пек да ти кажа ли нещо? Да направим и ние такива тестове, а? Да следим. Не, утре веднага ще се обадя на лекаря. Фикрет. Може би е егоистично, но много се оплаших. Дано при нас всичко е наред и детето да е добре. Тихо, тихо, тихо. Не мисли за такива неща. Не мисли. Лелю, къде са балоните ми? Ами бях ги завързала и тук, за да не спаднат вътре. Здраво ги завързах. Добре, изпълниха мисията си. Трябваше да ме направят щастлива, направиха ме. Сюрея, Лелю, моля те, не засягай темата. Взех решение. добре де, няма да го правя, но захващаш се с нещо много трудно, мила. Още си млада, здрава. Да, но лекарката не беше категорична. Нищо не е сигурно.